Ако имаш кръгло или по-пълно лице, спри да следваш тези грим тенденции, които ще го направят още по-пълно. Като например това е трендът с нанасянето на много руж, който в момента е много актуален. Когато нанасяме на кръгло лице голямо количество руж, така го правим оптически да изглежда още по-пълно и подчертаваме неговата пълнота още повече. Аз съм Наталия от Наталия Makeup Academy. Последвай профила ми и коментирай с ръчице. Ако обаче си с кръгло лице, но въпреки всичко искаш да използваш руж, ще съветвам да използваш ето такива нюанси, които са по-близки до телесните. Ето този, например, е много добър вариант. Той е леко в прасковената гама на марката Weibo и мисля, че беше цвят 01. Води се кремообразен руж и е перфектният нюанс, който чудесно ще слее нашият контур с коректора, каквато всъщност е целта на ружа. Аз също много харесвам тенденцията, която е с много руж, но стои добре предимно на много слаби лица. Последвай ме и харесай видеото, ако съм ти помогнала.